Момчета, реших да позволя да ни бъдете част от отбора. Те условия, ама ние вече си имаме отбор. Не стане. Добре, това няма да ме спре да участвам. Ей, ти! Да, ти! Имам предложение за теб. Чува ли си за Пролятна академия? Не. О, това ще ти хареса. Значи, слушай се.